Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Има много интересно развитие по теми, които следва в денят. Първо, нещо необикновено на пръв поглед. Въпреки икономическата криза, връщането на рецесията, увеличаването на безработицата и задлъжнялостта, от чудо. Финансовите пазари излизат и излитат в небесата. Брент е $40 за барел, въпреки че дори разходите с блъсъци в Съединените щати продължават и заразяват Европа. Защо борсите са толкова зелени? Краткият отговор е: радват се на политиката на централните банки, които изливат огромно количество ликвидност, пари. Ефект има и оптимизма от отварянето на границите в Европа, разбира се. Но има и нещо друго. Сериозните правителства с грижа към икономиката и доходите на хората не разчитат на техните спестявания, на хората, на мазнинките. Ангела Меркел обяви исторически нов пакет с икономически мерки за 130 милиарда евро. Ето най-важното. ДДС в Германия намалява от 19 на 16% до края на тази година. Общините прехвърлят своите дългове към държавата. Всяко семейство ще получи еднократно по 300 евро помощ за всяко дете. И може би най-интересното. Намалява се цената на тока за битовите потребители. На този фон вижте какво става в България. Изненадващо и дори скандално. При поевтинял природен газ и обещано връщане на клиентите на техните надзети суми от топлофикациите, енергийният регулатор обяви, че вдигал цените с 22%. Министърката на енергетиката Теменужка Петкова каза още вчера, че нямало да има поскъпване, но тази новина подейства като червено на бик на Борисов и той днес заплаши с подмяна на КЕВР, чието ръководство е с изтекъл мандат. Иван Иванов, шефа все още на КЕВР, спешно излезе с обяснение, че повишението ще бъде спрямо месец май, но не и на годишна база. Не остават, разбира се, въпроси за тълкуване. Важните и неудобните въпроси остават. Как се управляват топлофикациите? Как и чрез кого? На какви цени се продават произвеждания от тях ток? По тази тема ще чуете коментара на Владислав Панев. Той е финансист, съпредседател на Зелено движение, общински съветник в София от Демократична България. Има голяма промяна и при доставките на електроенергия с малко закъснение. Предвидената либерализация вече е гласувана на първо четене и всички потребители на ток без домакинствата ще го купуват на борсата. Това ще бъде електрошок, защото около 300 000 притежатели на електромери от средния, малкия и микробизнеса ще трябва да изберат един от стотината търговци на електроенергия до 1 октомври. Трябва да подпишат два договора с тях, като някои, например училищата, трябва да обявят обществена поръчка. Всичко това трябва обаче да стане до септември. Ако останат при досегашния си доставчик, въпросните бизнес клиенти ще имат наказателна по-висока цена. Подробностите, които не звучат много приятно, ще чуете от Антон Иванов, експерт от Българския енергиен и минен форум. Много внимателно трябва да се следи какъв е отговорът на засегнатата власт на разкритията от хазартния бос Бошков за механизма на корупцията от 20%. След като не показа ритона, а уж новите снимки на артефакти от прокуратурата се оказаха стари, днес главният прокурор Иван Гешев каза, че ще проверяват комикси, анимации и че е получил сигнал по мейла от Бошков, който беше веднага потвърдено в Твитър от хазартния бос, който обаче попита кой точно сигнал ще проверяват. Същевременно на сцената излезе Валери Симеонов. Той обвини Бошков, че бил финансирал кампанията на Майя Манолова, която каза, че ще го съди за клевета, но го пита защо би му било на Бошков да финансира противник на властта, която го устройва отлично тогава. Всъщност Симеонов е интересен и с това защо внесе и след това забрави за своя проект закон, нотифициран от Еврокомисията за удар по хазартната телевизионна реклама. Сега Валери Симеонов е внесъл закон, който да остави казината само в курортите и до границите, но така или иначе да изчезнат казината, които сега са във всеки квартал и във всяко село в България. Затова завръщали се с невиждана ярост след карантината политическия сезон. Каква ще бъде ролята в него на Гешев, на ДПС, на Цветанов, на Трифонов, на Демократична България, може би ДПС. Ще говорим с Люба Колезич. Ще бъде ли той геймченджер, човекът, който променя играта?
Много е тъжно, че започнаха толкова много хора да възприемат Васил Божков като освободител. Започнаха да го възприемат като революционера, който ще обърне статуквото. Това означава, че сме умрели. Това гражданско общество няма собствена енергия. Ако въобще е гражданско и ако въобще е общество. Така че аз очаквам един такъв кървав тенис матч между властта и Божков, още повече като говорят за неговия характер, за неговата целеустременост, дори жестокост. Но не знам доколко нас ни устройва това. Какво ще постигнем? Моя гостенка е Люба Колезич, водеща на, честно казано, с Люба Колезич по Евроком. Ще я помоля да коментира и освобождаването днес от спецсъда на певицата Лилана, която беше преди ареста си гостенка в нейното студио. За коронозависимите да кажа, че шведският главен санитарен инспектор не е признавал, че моделът там е сгрешен, а само, че ако трябва да го повтори, Швеция ще направи някои корекции в този модел. А споровете по хидроксихлорокинът не спират. Лекарството отново ще бъде изследвано от Световната здравна организация. Белия дом съобщи, че медикаментът не е дал вторични ефекти върху Тръмп, но и че не помага срещу COVID-19, както стана ясно от едно американо-канадско проучване, публикувано в списание Lancet. А в България щабът за коронавируса вече няма да дава пресконференции. Едва ли това ще липса на някого. Проблемът дори не е в това, че генерал Мутафчийски е самовлюбен и днес отново обиди журналистите, като каза, че махленски въпросът, зададен от телевизията на Слави Трифонов, защо е внасял психоза, например, с репликата «Яко ще е мърт». Не е това проблема. Проблемът е в това, че българските данъкоплатци издържат един военен лекар, който не разбира от вирусология и заради егото си пренебрегна мненията на специалисти, като професор Аргирова, доктор Мангаров, професор Костов и така нататък, пренебрегна мнението им с всички отрицателни последици от това. Отрицателни последици. Например, бизнесът плати такава тежка цена. От 15 юни всички санитарни ограничения, свързани с епидемията в България, ще отпаднат. Бизнесът обаче е под голямо напрежение, защото започна, продължава и трябва да работи в среда, която някои наричат новата реалност. Проблемът е, че изискванията на държавата не са ясни, променят се понякога с часове заповедите, а проверките на инспекцията по труда налагат тежки глоби. Кой е най-големият проблем тук в България и изобщо в Европа при този рестарт, госпожо Титополу? Проблемът е, че бизнесът преживя много през тези 2 или 3 месеца и неговото желание е да бъде възстановено това нормално положение, дори то да бъде наричано новото нормално, все по-бързо и по-безболезнено. И за това е много важна добрата адаптация и организация на всички. Моя гостенка е Мария Титополу, доктор по социална медицина и заместник-управител на фирмата Лот Консулт. А иначе, утре специално внимание с Атанас Чубанов, главния редактор на Биво, ще ударим на казуса с наглото строителство на прословутия шофьорски плаж край Алепу, където властите се опитват да кажат, че това, което виждат, не е това, което се вижда. Чавдар Николов, виждате, отбелязва, че сюрреализмът вече е тук. Например, художникът Рене Магрит казваше, че това не е лула, а строителният надзор казва, това не е хотел. Надписите се, разбира се, на френски. Днес стана това, за което предупреждаваха експертите. Желанието за диференцирани ставки на ДДС отвори кутията на Пандора. От промените, които в хаос бяха гласувани от бюджетната комисия, са недоволни заведенията, защото, например, бирата и виното остават с 20% ДДС. Доволни са, може би, книжарите, но със сигурност ДПС е доволно, защото беше прието предложението на Пеевски за бебешките пюрета и памперсите. Затова по това време утре ще говоря с Емилия Милчева. Две думи за времето сега. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Две думи за времето на фона на тези кадри на живо от плажа на Парга в Гърция, където чадърите вече са готови за туристите. Кадри с поздрав към тези, които ни гледате в чужбина, да кажа, че в България тази нощ с южен вятър ще започне да прониква топъл въздух.
който за екстра ще бъде придружен с познатия сахарски прах. При вечер в западните райони може да превали слаб дъжд, максимални температури 27-32 градуса. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 km in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Сега започвам поред. Казах ви, моя гостенка е Люба Колезич. Първо, разбира се, че ще говорим за Бошков, Гешев и дали се връща политическото след коронавируса. Обаче днес беше освободена Лилана, която гостува два пъти, мисля, в вашето студио. Заедно с Мартин Димитров. Лиляна Дианова и Мартин Димитров са съдружниците, които се опитаха да разкажат своята гледна точка за корупцията в АПИ и за това защо те не бяха допуснати като напълно лицензирана IT компания да продават винетки. Те чертаха във вашето студио едни графики. Вече във второто предаване те чертаха как точно се разиграват сюжетите там. Ако трябва да го обобщите в две изречения. Трябва да кажа, че те бяха много активни. Направиха ми изключително впечатление, защото изглеждаха като деца, които са абсолютно сигурни, че тяхната истина е толкова пронизваща и толкова очевидна, че не може да не победи. И във второто предаване, в което дойдоха, защото те разказваха механизмите, според които тяхната напълно законно регистрирана фирма с напълно добър софтуер е готови да продават винетки, защото имат това право по закон, не биват допуснати с абсолютно кухи извинения и аргументи за сметка, разбира се, на нашите фирми, на нашите момчета и така нататък. Старата схема, която се разиграва в държавата. Във второто предаване те дойдоха толкова въодушевени от това, че са направили сигнал до главния прокурор, че главният прокурор ги е поканил на среща. Верно, не лично тогавашния главен прокурор Цацаров, но институцията главен прокурор в лицето на негов прокурор, заместник. Бяха толкова убедени, че ще победят, защото тяхната истина е правилна. И се оказаха в затвора. Понякога съм се чувствала като човек с огризение на съвестта, защото... Сте фокусирала вниманието върху тях? Защото съм фокусирала вниманието върху тях. Защото те получиха в моето предаване доста сериозна платформа да разговарят. Аз също получих заплахи за това, че те са идвали при мен. Въпросът е в това, че заплахи ще те съдя, нали, обичайните грубиянщини от хора, които са се почувствали обидени от разкритията на Лиляна и на Мартин. Но това, което им се случи, да бъдат заложници... Много интересно, че той не можа да плати... Братът, да. Скилър, Александър Дианов, да. Скилър, той беше... И каза, отивам в затвора, да. Отивам в затвора, но не го вкараха, нали, в ареста не го вкараха. Ами ето, както казват, съдбата помага на смелите. Той се осмели първо да отхвърли една безумна гаранция, все едно, че той убиец 100 000 лева, съда я смъкна на 50 000 лева, и той отказа да я плати, отивайки с багажа си и със своя адвокат Николай Хаджигенов. Обаче не го приеха. Да бъде арестуван. Обаче не го приеха. Не го приеха, защото абсурдите понякога, когато действаш срещу... Блокираха му сметките. За да компенсират, така да се каже, отказа му да плати гаранцията. Но абсурдите понякога провокират дързост. Нещо много интересно казва днес спец. И то гражданска дързост. Спецсъда, освобождавайки Лиляна, както я наричате, или Лилана, той съдът казва нещо много интересно. Задържането не може да бъде репресия. Трябва да има адекватност. Цитирам, разбира се, гросо модо. Това е просто супер интересно. Ако имахме по едно шампанско сега с... Това наистина е важно, защото това е специализирания съд, който се предполага и се вижда, че... Знаете ли колко души са в ареста?
Адвокатът Лазар Карадалиев продължава да бъде в ареста, защото е адвокат на Цветан Василев. Един от адвокатите на Цветан Василев. Други хора, момчето от Тат груп. Но нали видяхте, че прокурорката, която го обвини за това, че иска да внесе смут сред някоя чуждестранна делегация, като хакне пръскачките на Народното събрание, тя беше повишена. Беше повишена и получи грамота, госпожата. Колко души са в... От този тип хора са в ареста. Даже онзи ден, когато Николай Хаджигенов идваше в моето предаване, каза нещо удивително. За първи път виждам в ареста толкова приветливи и интелигентни лица. А Татяна Дончева също го каза в това студио. Тя го каза, аз там съм виждала лица. А не и могат Татяна да, го каза това. А не могат да задържат нали, явно организирани престъпни групи по повод на наркотиците. Защото задържането не бива да бъде репресия, но се превръща съпругата на Васил Бошков е в ареста. Нали? Арабаджиеви, интересно, че ги пуснаха след като ги въртяха на шиш толкова много време. Ма нали знаете защо? Защото се оказа, че ги съдят за нещо, за което не са получили разрешение от испанската прокуратура. Защото те ги екстрадираха с разрешение, че ще бъдат съдени за това и това. Аз знае. Но така или иначе, когато започне да вирее подозрението в публиката, която вече не сме да наричам гражданско общество, че правосъдието е избирателно, правосъдие по списък, правосъдието да удариш някого и да представиш това за борба с корупцията, но да го удариш, за да му вземеш бизнеса, да го сплашиш, да го сгънеш, да го превърнеш в заложник на някой друг по-важен за тебе играч, това вече е раково заболяване. Това не е правосъдие. По-добре тотално беззаконие, отколкото имитирано правосъдие. Това съм го чела някъде по сайтовете, но споделям тази мисъл. Какво става сега? Има ли списъкът на Гешев? Защото това, което каза Валери Симеонов, беше много интересно. То не беше много осветено в медиите. Нали, то общо взето посланието му беше да се готвят другите. Той каза да се готви Валентин Златев. Директно. Да се готвят следващите. В сайта Епицентър прочетох едно задъхано описание на мадам В. за списъка. Все едно, че говорим за списъка на Шиндлер. Само, че да не забравяме, че списъкът на Шиндлер е да бъдат спасени смъртници, хора, евреи, които ще бъдат изпратени в газовите камери. А тук се задъхваме за това, че съществува списък на олигарси, които трябва да бъдат ударени. И задъхано питаме, кой е следващия? Този патос е изключително неприятен, меко казано. Защото този тип списъци ми прилича на списъците, по които са се провеждали първите заседания на Народния съд. Те са съдили по списъци. И има дори негодуване, че това правосъдие по списъците се раздава бавно. Нали? Спомнете си този шок, ужас, тази публикация в ПИК, която беше препечатана статията от сега. Точно така. Защото това е интересното. Защото когато имаш преднамерено правосъдие, списъчно правосъдие, трибунално правосъдие, избирателно правосъдие, когато обявяваш това на обществото, а не заради обективно съществуващи данни за започване на разследване, освен това, предварителните проверки, те са тайни. Те в тишина вървят. Не се разплямпват така по този безобразен начин. Връщам се към Валери Симеонов. Какъв го играе Валери Симеонов? Месенджер? Някакъв вестоносец? Брокер? Или бухалка? Нещо по примера на уличното правосъдие от 90-те години. Пращат ти някой, за да каже, ти момче, внимавай, защото ще дойдем да ти разбием черепа. Това ли се разиграва? Как е възможно Валентин Златев, който е изключително близо до Борисов и до кръга на Борисов, и това е всеизвестно, като започнем с това, че
ИПОН, охранителната фирма на господин Борисов в самото начало започна да охранява Лукойл Нефтохим, огромни поръчки, които продължават и до сега. И други данни, че те са хора свързани в общ кръг, общи интереси. Какво казва Валери Симеонов и чие име? Застрашава по този начин Борисов ли? Дава знак на Борисов ли, че ако ударат Валентин Златев, може ми и теб да ударим. Това е езикът на мутрите. Много съжалявам за Валери Симеонов. Има една, в скоба казвам, има един забавен термин на Марк Твен – магическа трансформация. Много хора видяхме, включително самия Борисов, в сравнение с 10-те години преди, в които дойде на власт и наричаше политиката презрително статуквото Лейнова в целофан, нали, цитирам го. Какво се случи с тези хора? Какво прави Валери Симеонов, който водеше по студията, когато беше в опозиция Джон Лоутън и беше почитател на Юрая Хип и беше един страхотен рокен? По-важното е при Валери Симеонов, какво стана с неговия закон, защото той сега внесе. Това е същата магическа трансформация. Какво стана с закона му за забрана на рекламата това на телевизионно? Това е същото, което се случва в момента. Само да довърша за Валентин Златев. Имаше десетки пъти, много години, възможности Валентин Златев да бъде разследван, най-малкото заради това, че Лукойл има милиарди оборот и нула печалба. И защото парите се изнасят в швейцарски фирми и така нататък. Така нареченото оптимизиране. Оптимизирането. Добре, връщаме се към това, че той заплашва директно Валентин Златев. Питаме от чие име го прави. Защото това е груба намеса на депутат в съдебната власт. Какво означава всичко това? Това е наглост. Същата магическа трансформация по Марк Твен преживява въпросния господин Симеонов, който очевидно се превръща в говорител на едно лоби, което е корпулентното лоби и го разпознаваме като големия играч в момента, който се опитва да опраска бизнеси, да измести неудобни бизнесмени. Той внесе в 2018 година закон за хазарта, който категорично отменяше пряката и непряка реклама на хазарта. И този закон, говорили сме, беше нотифициран от Европейската комисия. И сега е забравен. Защо? Защо господин Симеонов забрави своята война с Домусчиев? Той направи страхотен пиар за себе си, героичен, когато поиска Домусчиев да върне на държавата 57 милиона за БМФ. Заради неизпълнения си приватизационен договор. Какво стана сега? Господин Валери Симеонов с удоволствие и комфортно гостува в Нова телевизия. Следователно, някакво много могъщо лоби, което претендира да излезе на светло и може би то е, което Бошков първоначално отказваше да назове със зловещо име, защото казваше в първото си интервю към Свободна Европа, на Свободна Европа, че Пеевски е демонизиран. Може би тогава се е опитал все още да се споразумее с това лоби. Днес той нарича това лоби, олицетворено от Пеевски, тумор, рак, паяк. Паякът, който да... Който, но е изрисуван в комикса като свине паяк. Ама нали чухте днес, Иван Гешев каза, ще гледаме, ще разследваме това, което има в комиксите. Изведнъж. Анимации и, какво, и весели неща. Той не искаше да си причинява неприятността да чете. Но какво означава тази промяна? Според мен, едната от версиите е, че Бошков със своята целенасоченост, невероятна информираност, си играе на кришка, мишка, на котка и мишка с Борисов, с Горанов. Това, според мен, послание от Гешев, което идва само 2-3 дни след като той каза, че не желая, или високомерно, не желая да се занимава с твърденията на обвиняеми и няма да си причини четенето на СМС-ите. Това означава, че се безпокоят от следващия ход на Бошков и какво ще извади той и се опитват да му отпратят омекотяващо послание. А той ги пита чрез Твитър. А той ги пита, кой от всичките ми сигнали. Да. Но нали, вие, колега Дръмджиев, виждате, че има промяна в главния прокурор. Той влиза в диалог, той днес е умиротворен. Нищо, че е смешно, може да е забавно,
Може да е анимация, но ние ще го разследваме. Защото, казва той за първи път, както и съда изведнъж разбра, че репресия да задържа... Презумпцията за невинност. Той разбра, че обвиняемия също има право на разследване в своя полза и защита. Иван Гешев винаги го е знаел това нещо. Въпросът е, защо е тази промяна? Според мен е опит да бъде по някакъв начин омекотен удара, очаквания, предполагаемия удар от Божков, защото той се държи като човек, който е готов. А това, което... Който е готов на всичко. Пак от Валери Симеонов, обвиненията, политическата роля, която искат да придадат на Божков, че е финансирал Мая Манолова, за което тя ще го съди. Това, че... Какво е познато, на, колега Само Дренчин. Секунда, че медии близки до Иво Прокопиев, Огнян Донев, естествено бившия собственик на КТБ Цветан Василев, че всички те едва ли не сега защитават Божков. Какво, ако сменим какво само... Значи, те във своите твърдения и обвинения само трябва да слагат едно многоточие и в многоточието да слагат името, което им е удобно в момента. Това е абсолютно повторение, изтъркано на едно и също нещо. Цветан Василев финансира еди кой си, колези, че Диков ходят да си зареждат батериите в Белград и така нататък. Въпросът е в това. Възмутителното в това нещо, което днес каза Валери Симеонов, е, че той твърди, че Мая Манолова била финансирана от Васил Божков, а Мая Манолова моментално му отговори, че ще го съди за клевета. Имаме два прочита на това събитие. Единият е, че Валери Симеонов до толкова се е вживял в ролята на говорител на корпулентното лоби, че се държи и използва точните маниери, стилистиката на пресата, контролирана от корпулентното лоби. Защото те използват така наречената журналистика точно за бухалка. Как ще свърши историята? Сблъсъкът на Божков с това лоби. Има два варианта. Единият вариант е, че ще се споразумеят по някакъв начин, въпреки че накичен с 17 обвинения и при положение, че скъпоценната му и действително, без да иронизирам, супер скъпоценна колекция от тракийски ценности, какво ще стане с нея? Тя не може да му бъде върната по същия начин. За какво той да се договори при това положение? Тоест той ще продължи. Това ли е прогноза? Според мен той ще продължи и според мен той ще продължи до оставка. Знакова оставка. Има и трети вариант, но той ми се вижда малко фантастичен за момента. Например, Лаура Кьовеши да получи сигнал и да призове Божков за защитен свидетел. Тогава ще стане истинската промяна спектакъл на играта. Спектакъл по Шекспир. Спектакъл по Шекспир. Лаерт да разчисти труповете. Много благодаря, Люба Колезич. А сега влизаме в по-прозаични, но всъщност пак така с двойно дъно сюжети. Предлагам ви коментара на финансиста Владислав Панев, съпредседател на Зелено движение, общински съветник в София. В денят в 13, преди обяснението от енергийния регулатор, че повишението на парното е само в сравнение с майските цени, попитах Панев как така при обявено 40% поевтиняване на природния газ от Русия, при ниски спотови цени, при суми за връщане, изведнъж вчера имаше удар с стики и енергийният регулатор поскъпва и предложи поскъпване на парното в София с близо една четвърт. Чуйте. Става така, че регулаторът се прави на прогностик, прогнозира сериозен ръст на цената на природния газ до около 32 лева на мегаватт час през следващата зима. Докато в момента спотовите цени в Амстердам са 5-6 евро, айде да кажем, че там не са включени разходи за предно, за доставки, но дори и по договора с Газпром цените са около 20 лева. Тоест, КЕВР предлага ръст на цените и прогнозира по-скоро ръст на цените с 60%. Заради тази прогноза, всъщност всички софиянци, потребители на топлофикация ще плащат за топла вода от 1 юли с 22% повече. Това е все едно да кажем, че някои очакват цените на петрола да се покачат двойно за следващата зима и затова още от сега бензиностанциите да ни продават бензин за 3 лева. Нали се сеща за какъв абсурд става въпрос? Да, фючерсите на международните пазари показват, че
Има вероятност газът да е било по-скъпо от следващата зима, обаче нямаме никакви доказателства за това. Както вие споменахте, спотовите цени в момента са на исторически ниски нива. Така всеки говори, че икономическата криза ще бъде много дълбока след корона кризата, което ще повлияе допълнително и на търсенето на природен газ, естествено и на други суровини. А не можем да прогнозираме дали няма да има и втора вълна на кризата. Така че за мен е абсолютно нелогично експертите в КЕВР да се опитват да товарят потребителите още от сега с високи цени на топлата вода и в последствие на парното, въпреки че няма абсолютно никакви доказателства, че цените на газа, което основно говорило за топлификациите, ще растат. Днес в Габрово, преди малко, министър-председателя Борисов каза нещо много вярно и важно. Той казва вярно, че през изминалите години топлофикацията задържаше цените, но сега ние договорихме такива отстъпки и дума не може да става. Всъщност, това е признание за нещо, за което дори не само Борисов е виновен, че през всички тези години топлофикация играеше социална роля. Никой не искаше да вдига цените. А още по-големия въпрос е, който на вас ви е много близък и казахте, ще държа потока топлофикация, е за това, че топлофикациите не се управляват кадърно, дори се източват, както вие изнесохте данни. Не само играла социална роля топлофикация, тя играеше корупционна роля на хранилка. Надявам се тази практика да бъде прекратена. Много интересното в решението на КЕВР е, че всъщност гъста поскъпва за всички с 60% прогнозата, поне е такава. И за топлофикация цената на парното расте с 22%, докато за топлофикация Пловдив и ВН дори спада с 2%. Какво е обяснението? Обяснението е, че EVN е продавала електроенергията си през последната година на пазарни цени, които са по-високи. Топлофикация ги продава на ниски на Grand Energy до сега. Grand Energy вече скъса договора. От тук насетне това означава, че КЕВР регулаторът всъщност стимулира топлофикационните дружества да се държат антипазарно и да продават колкото се е възможно по-евтино електроенергията си. Това директно се прехвърля върху цените на парното за потребителите. Преди няколко месеца хората от менеджмента на топлофикация ми говореше как няма никаква връзка между цената, на която продават електроенергията си и тази, на която потребителите плащат за парно. Сега това е факт. КЕВР увеличава цената в София с 22%, защото цената на електроенергията е една от причините това, че електроенергията от топлофикация София се е продавала на по-ниски цени от пазарните. Ако се беше продавала на по-високи, то увеличението тук щеше да бъде по-малко. Основният проблем в момента е, че КЕВР прогнозира високи цени на газа, без те да са факт на спотовия пазар. Съответно, потребителите ще плащат повече от 1 юли, защото някой прогнозира, че пазарът ще бъде изместен нагоре. Обаче все още няма, поне към този час, окончателно решение. Борисов каза, че ще преговаря, ще разговаря с КЕВР, чийто мандат на ръководството Иван Иванов бил изтекал отдавна, възможно е и смяна, но явно много проблеми има отдолу. Да, мандатът на Иван Иванов е изтекал. Най-вероятно ще има смени. Знаете, че Борисов винаги се намесва като спасителят във нещата. Най-вероятно тези цени няма да издържат. Така поскъпването ще бъде отложено, докато не видим къде е пазара, дали наистина ще има поскъпване през следващия зимен период или не. И това е логичната стъпка. Между другото, от няколко месеца КЕВР предприе политика за едногодишно формиране на цени и вече промяната им, в случай, че цената на газа се различава с над 15% от прогнозите, което означава, че е много вероятно тази цена дори да бъде приета, тя след това да бъде преразгледана, обаче гражданите вече ще са плащали няколко месеца по скъпите цени преди това. Това беше Владислав Панев. Продължавам с Антон Иванов от Българския енергиен форум и с Мария Титополо. Преди това реклама. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach. You can go skiing. Or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro.
Kia, the power to surprise. На плажа или сред монументите на миналото, ние от Караджа Турс ще разкрием пред вас Гърция с цялата й прелест, за да направим почивката ви момент, за който ще разказвате с години. Най-добрите цени за ранни записвания. Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Иска ти се да будуваш цяла нощ. Иска ти се да го гледаш как расте. Да си щит срещу света студен и лош, да си всичко за едно дете. Това е мечтата на много от нас, да оставят следа. И ние знаем как да сбъднем този блян, защото познаваме преките пътища. Картографирали сме подводните камъни и споделяме всяка емоция с вас, от мъката на неуспешното инвитро до еуфорията на новия човешки живот. Защото сме за повече детски усмивки и щастливи родители. Защото сме здравен информационен център Medical Karaja. Ние от Караджа Турс можем да ви отведем до всяко кътче на Турция. Страхотни екскурзии и почивки с чартерен полет с най-добрите цени за ранни записвания. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. До Египет с Караджа Турс. 3 в 1 екскурзионни програми. Ден с нощувка в Кайро. 3 дни с луксозен круиз по Нил. И 3 дни all-inclusive почивка в 5-звезден хотел в Хургада. С чартерен полет, много изненади и най-добрите цени за ранни записвания. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. След малко ще говорим с Мария Титопулова каква е новата реалност за бизнеса. Бизнесът има доста грижи, защото предстои либерализация на електроенергийния пазар в България. Това трябва да стане от 1 октомври и да обхване всеки един бизнес, с изключение на битовите абонати, разбира се. Но това ще бъде електрошок, защото до септември, забележете, 300 000 абонати. Трябва да направят едно сложно управление. Държавата не помага. Особено чуйте внимателно Антон Иванов, експерт от Българския енергиен и минен форум. Либерализация на този пазар имаше отдавна, но тя е частична и тя продължава да бъде частична, просто се прави следваща стъпка в посока на разширяване на обхвата на свободният пазар на електрическа енергия в момента с задължителното извеждане на пазара на всички небитови потребители на ниско напрежение. Оценката е, че това касае от порядъка на 300 000 електромера, т.е. консуматора, които са основно среден, малък и микробизнес. Тази мярка... Това ще бъде валидно от... Закона, който би трябвало да мине на второ четене, вече мина на първо четене, предполагам, че другата седмица ще мине и на второ четене, изисква, че е в сила от 1 юли това задължение, но... Те имат гратисен период, така да се каже, до 1 октомври, когато в това време им се дава възможност те административно да уредят отношенията си с доставчик на свободният пазар, т.е. търговец, който да им предоставя електрическа енергия на свободният пазар. Нека да обясним. Значи това е едно малко кафене. Шивашки цех, баничарница. Фризьорски салоните и дискотираните. Всички тези, които са на адрес, който не е на битов клиент. Защото едно адвокатско ателие може да е на адрес и да се води на битов клиент, но ако е на кантората регистриран електромера, то те са длъжни да излезе... Означава ли, че един фризьорски салон, така, който е, се води на физическо лице, на домакинство, остава в регулирания отзвук? Това означава. Това означава. Сега да не започнем. Не влизам в дискусия, просто казвам какво означава. Да, да. Защото закона само маха, че на регулиран пазар отпада думичката не битов. Тоест, вече зависи от това как е регистриран. Аз допускам, че ще има доста
в тази посока еквилибристики, защото ние имаме опит в България с това. Имаше и спорове по този повод, но да не отварям тази тема. Не, това е важно, защото сега, след като има такъв гратисен период, е възможно един фризьорски салон от ЕОД или... Предполагам, че е малко трудно, но допускам, че ще има за фризьорски салон е малко трудно, защото работата на този тип услуги е свързано с разрешения, които са от община, от други здравни власти и е трудно да се промени само заради електромера. Но за някои бизнеси, като адвокатите, да речеме, където няма други изисквания, то това би било лесно. Просто със сигурност ще има и какво този... Какво означава тази промяна? Какво трябва да бъде направено през този гратисен период до 1 октомври, казвам? Да, през този гратисен период всеки, който е небитов абонат на електроснабдяване, би трябвало да подаде иска, да избере търговец на свободният пазар. Това може да са търговците на настоящите електроразпределителни дружества. Тоест, аз съм в София, имал съм договор до сега с ЧЕС, но искам EVN, примерно, да ми доставя ток. Няма проблем. Търговеца на свободен ток на EVN или на Енергопро или на някой друг от търговците на свободен пазар. В България има от порядъка на стотина търговци на електрическа енергия на свободен. А как хората могат да ги разберат и да видят сега, техните оферти? Защото стотина оферти са доста. Там е проблема, че ангажираха се електроразпределителните дружества с разяснителна кампания, за да подпомогнат процеса на избор на гражданите, но нямаме готовност за това. Не бяха предприяти изпреварващи стъпки. Говореше се още от зимата. Вижте, тази тема беше отворена февруари месец на обсъждане на комисията по енергийно... И трябваше да влезе в сила от 1 юни, но дойде коронавируса, да, всичко беше отложено. Да, но беше обсъждана. И тогава на обсъждане се каза, да, ние ще предприемем стъпки именно за това да подобриме информираността, да дадем една платформа за лесен избор. На една платформа, която е пожелателна, но там търговците да могат да обявяват цените си, така че клиентите точно под това, което казвате... Под платформата, предвид един интернет сайт. Интернет сайт, да. Нещо елементарно, нали? Но поне хората да получават информация, кои са търговците, какви са им горе-долу цените. За всеки случай ще е различно, естествено, но да има някакви рамки. Тоест всеки да може сам да се информира, защото този процес е труден за хората. Аз се сблъсквам с най-различни случаи на пазара на електрическа енергия и знам, че дори по-големи дружества имат трудност да вникнат в същността им, защото не им е това работата. И съчувствам, искрено казано, на малките клиенти, които изведнъж трябва да се сблъскат с търговците и трябва да сключат два договора. Единият договор е с търговеца за доставка на електрическа енергия, но трябва да сключат и допълнителен договор с доставчика на последна инстанция. Това са изисквания на наредбите. Кой е доставчик на последна инстанция? От последна инстанция? Вече това е в зависимост от това, който е в чийто район сме. Ако сме за София, това е ЧЕС. Въпросът е, че трябва за 300, казва се, че за 300 000 електромера е тази промяна. Значи ние имаме 600 000 административни документа, защото там не могат да бъдат по общи условия. Господин, трябва да бъдат създадени. Ако аз съм в Пловдив и имам кафене и съм към EVN, но не желая или не мога или не искам нищо да направя. Оставам си при EVN ли? Или подавам молба да се прехвърля към ЧЕС или към Енергопро? С молба не става. Тоест, трябва да се потърси да се сключи договор. Ако не предприемете никакви стъпки, то тогава вие автоматично ще останете на доставчик последна инстанция. Но тоест, там цените в Пловдив, EVN. Но там цените са значително по-високи. Тоест, те са наказателни цени на този доставчик последна инстанция. Те са от порядъка на 30% по-високи, отколкото би взел човек. Тоест, всички на... тези 300 000 електромера, да ги наречем, потребители, които не са битови, трябва до 1 октомври да подадат тези... Да сключат тези два договора. Да сключат договори, за да бъдат регистрирани. Там самата регистрация на този договор, тя не е автоматична и не става от днеска за утре. Да речеме, за да той да може да му е валиден договора и да получава електрическата си енергия на 1 октомври на свободен пазар, той трябва да е регистриран, забележете, от 1 до 10 септември. Тоест срока за действието
фактически е по-кратък, отколкото... И какво става сега? Повтаря се историята с опашките при смяната на шофьорските книжки, личните документи. Сега пък си сменяме документите единственото за... Единственото добро, че ние в България сме свикнали да се редим на опашки. А това е по електронен път или с... Всеки трябва да го подпише договора. Няма улеснение. Аз затова казвам, че имаше време, докато беше коронавируса, имаше достатъчно време административния апарат да подготви някои елементарни улеснения. Когато касае въздействие върху 300 хиляди. Вижте, част от тези 300 хиляди, една четвърт от тези 300 хиляди, са такива, които са държавни, общински и други, които са по ЗОП. Че те трябва да проведат процедури по ЗОП. Вие представяте ли си как се провежда процедура по ЗОП, изключваш договор? Да обясним, че това е за околна, за обществените поръчки. Извинявам се за зрителите. Но, т.е. една допълнителна административно бреме върху малки училища, общини, малки поликлиники, болници и така нататък, пощи или каквото там друго се сещи човек, които са на ниско напрежение. Защо ми идва на ум идеята, че този срок ще бъде удължен от 1 октомври? Ами, практиката в България, да. Не, това, което казвате, е чудовищно. Това е първо свързано с пари, второ с време, трето с избор, с избор между търговци, защото ако наистина стотина търговци има в момента, да. Но те и пак няма тази платформа. А кой би трябвало да я направи тази... Вижте, това е пожелателно, но когато не е... На енергетиката. Не искам да кажа кой. Тук вече... Това е политика. Това е въпрос на политика. Или правиш една реформа, като подпомагаш своите граждани в това те да следват и да не се чувстват ощетени от тази реформа, а напротив, или да ги хвърляш на амбразурата, да спечелиш. И казваш, ами аз нямам законово задължение. Тоест, нали, когато става дума за политика, а това е политика, би трябвало политическото ръководство в този сектор да е ангажиран с това действие. Да подпомогне, пак казвам, гражданите, без да е законово разписано. Ние чакаме всяко нещо да ни е разписано в закона. Ей Богу! И това и в Германия го няма. Антон Иванов от Българския енергиен форум. Изобщо не е лесен живота на българския бизнес. Затова ще говорим сега и с Мария Титопол. Тя е доктор по социална медицина. Каква е новата реалност? Защото говорихме си за това, че започнаха проверките на инспекцията по труда. От друга страна отпадат изискванията от епидемията. Какво става? Да, в стрес ли са бизнесите, особено малките? В стрес са всички хора, независимо от те дали са работещи или учещи или пенсионери. Новата реалност прилича на старата реалност, но все още има неща, които са специфични и много неизвестни. Например, кога ще живеем с тях? Как точно ще живеем? Кои ще бъдат трайните промени? Има така много интересни моменти. И, кой е най-интересният? За мен най-интересният момент е това, че типично по-български тръгнахме да търсим виновен и да правим инспекции. Вие казахте, тръгнаха да проверяват органите. Не съм съгласна. Значи при нас имаше клиенти, фирми, големи, ресурсоопределящи, инфраструктурно определящи фирми, в които инспекцията по труда започна да проверява още от средата на март. И най-интересното беше, че тя започна да търси вина и проблеми, вместо да се концентрира върху това, че проблема беше всеобщ. Нали, наричахме го пандемия. И този проблем беше не само за дадено предприятие, за България, за даден регион, беше в целия свят. Така че малко се пренебрегва на момента, че в устройствения правилник, примерно на един държавен орган, както е инспекцията по труда, така има съответните права и задължения на този орган. И ако не се лъжа, в член 4 на устройствения правилник, наред с контролната и инспекционната дейност на инспекторите и на инспекцията като институция, беше записано това те да могат да дават методически указания, да дават техническа помощ. В това студио съвети на вашето място беше бившия социален министър Иван Нейков. И той го каза точно тогава, в края на дори на март-април, че всъщност Социалното министерство и инспекцията по труда трябва да се готвят за деня, да е автор.
и да кажат какво ще става? Значи, когато имаме сериозен проблем, ние трябва да разберем, че трябва бързо да се справим с него, с общи усилия. Когато е обществен проблем, когато този проблем касае общественото здраве, живота на всички ни и, разбира се, на най-уязвимите групи, трябва да се концентрираме върху положителното, върху съзидателното, за да може да се извадим съответните изводи. И добре, какво става сега, например, доколкото знам вече в ресторантите, които са на закрито, нямаше указания в министерската заповед на Ананиев. Какво трябва да се прави? За терасите беше ясно, вътре няма. Имахме коментари вчера от министър-председателя по отношение на носенето на маски на затворени пространства. Само дръпнете косата от микрофона си. Благодаря. Извинявам се. Имаше интересни обяснения по отношение на носенето на маски на затворени пространства. И той каза, да, трябва да носим маска, кога сме в затворено помещение, обаче в ресторант не трябва да носим. И това предизвика гнева на Бойко Борисов, който казва, ако тук сега Караниколов черпи с един бомбон, какво правим, сваляме маските? В крайна сметка трябва да се концентрираме върху нещата около, примерно, ресторантьорския бизнес. Това, че хората трябва да направят сметка, че местата, масите в ресторанта ще бъдат намалени като брой, че може би ще има опашка пред ресторанта и че трябва да изчакаме, за да се освободи маса, за да влезем. Това неминуемо ще рефлектира върху бизнеса на този ресторантьор, върху хората, които работят там, върху осигуровките и, разбира се, върху приходите за държавната казна. Значи, ние бяхме свикнали по време на пандемията да се редим най-често на опашка в аптека или в супермаркет. Сега обаче, може би, ще трябва да пазим тази дистанция на много други места. Трябва да свикнем с тези неща. Дали? Това зависи... Защото какво казват вашите колеги в Европа? Сега в големите туристически държави, Гърция, Испания, Франция, предстои точно това, тъй като говорим за ресторантьорски и друг бизнес с туризма. И тази дисциплина трябва да бъде и от работодателите, от работещите, от нас като граждани. Необходима е добра организация, за да можем да бъдем ефективни, да можем да бъдем адаптивни, гъвкави и да се спрели. Тази добра организация? За съжаление, защото има един кодекс на труда, има едни, както се вижда, вкаменени правила за организацията на безопасност, трудовата медицина и така нататък. Не е ли сега момента това да бъде променено? Изведнъж се видя, че може хората да работят в къщи. Ами да, но всъщност хората работят от разстояние, както е термина в Кодекса по труда, от доста време. Разбира се, той не е придобил голяма популярност, защото един работодател, разбира се, че за да няма проблеми от инспекционните органи, които вместо да му дадат методически указания как да покаже и да адаптира работния режим спрямо практиката, разбира се, не пренебрегвам ролята и на нас, на консултантите по здраве и безопасност, но за да няма един работодател проблем, той решава да го прави по класическия начин. И много неща бяха надлезли. От 8 до 5. Примерно от 8 до 5. Да, много неща, много форми на организация бяха навлезли, но тук проблема е по-скоро в това бизнеса да бъде бързо адаптируем, гъвкав, за да може да възприеме новите неща, за да оцелее. А бизнеса първо иска ли го и второ държавата чува ли? Бизнеса няма вариант, няма как да помисли дали го иска или не го иска, защото за да оцелее той трябва да се адаптира. Да, той го предлага. Но тук идват, както споменахте, едни разнопосочни мнения, едни заповеди, къде трябва да се носят маски, къде не трябва да се носят маски, какъв е филтъра, едни общи технически организационни мерки, които трябва да се предприемат от предприятията. Много често след една заповед се сменя с друга, с трета, с пета. Всички знаем, че има места, на които все още трябва да се носят маски. Някой на вас обясни ли ви как се носи правилно маска, как се рециклира, къде отиват тези отпадъци, дали това е... Изключително сериозен проблем в Европа. Абсолютно. Дали това е опасен отпадък, примерно в едно предприятие с хиляди работници, които след края на смяната хвърлят в кошове с педал, това знаем, нали, от заповедите, като изискване маските и ръкавиците, примерно. Дали се третират като медицински отпадък или не? Да. Абсолютно. Говорим за филтър, примерно на входа на предприятията. Извинявайте, това са... Вие го маркирахте. А иначе по отношение гъвкавостта на работното време, тази гъвкавост, която може, разбира се, да бъде използвана от някои работодатели злонамерено,
Това колко бързо се решава? Кой трябва да го решава? Социалното министерство? Не съм съгласна, че работодателите имат злонамереност. Не, някои от тях. Когато... Не са всички ангели. Това абсолютно, е ясно. Абсолютно, но в крайна сметка мисля, че вече, тъй като базата нормативната е хармонизирана след 2006 година, а и дори от края на 90-те години, сега. Работодателите знаят своите права и отговорности. Нали, не можем да казваме, те са злонамерени. Но тях в общия смисъл ги е страх от... примерно, ще ви дам пример с една наредба за медицинските прегледи, които са задължителни за работещите. Тя е наредба за профилактичните и задължителни медицински прегледи на работниците. Тя е от 86-та година. Нали се сещате, че от 86-та година до сега има много вируси, много болести, много опасности, много рискове, които са се появили. Необходима е адаптация, гъвкавост и промяна в нормативната уредба, касаща здравето и безопасността при работа. Това е шанса да я направим. Много ви благодаря, ще продължим този разговор. Мария Титопулу, благодаря и на вас за вниманието и подкрепата ви. Ще се видим отново утре в това студио в 13 часа, когато ще включа Атанас Чобанов, главния редактор на Било, за да говорим за това какво става край Алепо. Приятна вечер! Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.